Всеки трети човек на възраст над 45 години страда от разширени вени. Симптомите са чувство за тежест в долните крайници, болка, отоци около глезена, суха кожа, сърбеж. Страдащите от разширени вени носят еластични чорапи, но продължителното им използване намалява тонуса на мускулатурата. Търсите облекчение на болката, тежестта и отока. Представяме ви Веногрин – билков крем за разширени вени с екстракт от исцин. Веногрин може да се ползва от хора с начални симптоми, както и от тези с по-сериозни оплаквания. Ефектът е бърза и трайна ремисия – отпадане на отока, подобряване на оплакванията от болка, тяжест, умора, подобряване кръвотока на долните крайници. Особено подходящ е при възрастни пациенти с съпътстващи заболявания, застрашени и от други усложнения на разширените вени. Страдам от разширени вени. Когато ми препоръчаха Веногрин, не вярвах, че ще ми помогне. Но само след няколко дни ползване, болката изчезна. Дори спуканите капиляри избледняха. Изпъкналите вени се прибраха. Професията ми е свързана с продължително стоене на крака и при умора. Имам разширени вени и напукани капиляри. Ползвала съм различни видове кремове, но без особен ефект. Откакто използвам Веногрин, не чувствам болка, напуканите капиляри се заличиха. Кожата ми се заздрави и стана мека и гладка. Веногрин не предизвиква алергични реакции, няма противопоказания. Искате здрава и без пукани капиляри кожа? Обадете се още сега на телефон 02-491-22-22 и поръчайте Веногрин – билков крем за разширени вени с екстракт от исцин. Поръчайте две опаковки и веднага ще получите подарък –